Днес сме в една по-различна обстановка. Не сме вкъщи, не сме в студио. Днес сме в залата. Ако искате да разберете как тренирам интелигентно, без анаболи и без треньор, останете с мен до края на видеото и ще ви покажа своята тренировка за гръб. Давайте! Аз съм Муса, магистър-фармацевт, трениращ за здраве вече около 15 години. За мен фитнесът е наистина вече начин на живот и обожавам да тренирам. Нямам претенциите да съм нутриционист, диетолог, фитнес треньор, така че няма да рекламираме нищо, няма да ви искам пари за диети. Не, че има нещо лошо, но идеята ми е да излезем малко извън рамките на стандартното видео, което снимаме и да ви покажа наистина моята тренировка за гръб. Защо гръб? Това е любимата ми мускулна група. Какво е най-важно в началото? Загрявката, разбира се, никога не я пропускам. Започвайки от горната част на тялото към долната, така че започваме от врата към петите, така да се каже. Пълен обхват на движението, това е много важно и важи за всяка една става. Съответно, започвайки отгоре, след врата, идват раменете. Лактите. Китките. Кръста. Колене. След като си поиграхме съставите, да загреем и да вкараме кръв и в мускулите с съвсем леки тежести, с базови движения, бицепсово сгъване, трицепсово сгъване. Сега бих искал да разкажа малко повече от кога тренирам. Тренирам от 15-16 годишен, т.е. горе-долу половината ми живот. Много обичам залата, не го правя по задължение, просто усещам, че това е моя спорт и мисля, че е много важно всъщност всеки да открие неговия си спорт. Това не е задължително да е фитнес. Никога не съм тренирал с треньор, не че има нещо лошо, но общо взето съм четял, ограмотявал съм се. Така проба грешка са се случвали нещата, ако може да кажем, че са се случвали, защото някой може да каже какъв си пък ти с този корем, нали? Тук да ни обясняваш, но говорейки за проба грешка, защо го казвам това? Защото имам и доказателство за това нещо. Ето тук. Този белег, той ми се случи, мисля, че бях на 17. Общо взето не знаех точно какво правя, така че ако сте в начален етап на фитнес начинанието, може би е по-добре всъщност да ползвате треньорски услуги. Така какво бях направил? Цял ден глад, даже няколко последователни дни, само бях на една или две вафли и отивам в залата, тренирам каквото тренирам, прилушава ми, отивам в тоалетната, тотално губя съзнание, припадам. Явно съм си ударил главата на радиатора. Намерили са ме, откараха ме в спешния център, там благодаря на медиците в Сливен, които с няколко шева всъщност оправиха това нещо на главата ми, обаче белезите остават, така че много внимавайте как тренирате в залата. Много големи паузи не съм правил. Всъщност най-голямата пауза беше може би когато се роди сина ми и трябваше да обръщам доста повече внимание на него и на майка му съответно, така че може би в рамките на около половин година тогава не тренирах. Когато тренираме гръб е много важно първо да сме загряли торса добре и по-специално също и мускулите на корема. Обаче аз много често това го пропускам, защото получавам доста сериозни крампи на мускулите на корема, така че ако не сте като мен, хубаво е в началото да загреете предварително мускулите на корема, а и като цяло, разбира се, на торса. Иначе сега елате с мен към първото упражнение. Първото упражнение, което аз лично много често стартирам с него, е набирания от лег с този уред. Защо го предпочитам? Защото, както мисля, че споменах, аз съм около 100 кг и всъщност стандартните набирания са ми доста трудни като чиста техника. Ето защо, правейки набиранията на този уред, всъщност аз мисля, че ги правя с по-добра техника и доста и добре го усещам. Като тук правя с широк хват, което удря добре латисимус торси, широкия гръбен мускул, а пък когато сменим хвата на по-тесен и подхват, т.е. отдолу, тогава пък удряме и по-средната част на гръбните мускули. Така че тук правиме около 3-4 серии с по 10 на повторения и наистина като за първо упражнение доста добре си го усещам в гърба. Друго хубаво на това упражнение е, че мога да регулирам височината и ъгъла, на който изпълнявам упражнението. Колкото
нагоре качваме ъгъла, толкова ми става по-трудно и съответно повече го усещам в гърба. Така че сега предстои да изострим ъгъла, оттам да ми стане и по-трудно, но и по-сладко, както се казва. Виждате, че първо започвам с широк надхват и след няколко повторения обичам да минавам на подхват, тесен, което пък удря още повече гърба. След като сме загряли вече с първото упражнение гърба, минаваме и към една от основите, с които се изгражда широк и добър гръб, въпреки че доста имитира първото упражнение, но това е вертикалният скрипец, като аз го правя с широк надхват и по-тесен подхват, както го направихме и в легнало положение, така че давайте. Започвам, разбира се, с леки тежести, въпреки че гърба вече сме го загрели, но не е окей да започваме с много високи, все пак риска от травми съществува. Тук съм правил и с максимума, колкото позволява уреда 100 и днеска може да ги стигнем, но не е това идеята. По-скоро е важно техниката ни да е правилна, а именно китките много да внимаваме, да не се огъват, гърдите винаги изпъчени и гърба изправен, да е изолиран гърба. Също така лактите да се стремим да се движат покрай тялото. И общо взето, ако го правим с правилната техника, действително се усеща много добре. Ако има по-големи разбирачи, да напишат в коментарите какво не прави правилно и да се надграждаме взаимно, нали така? И малко с тесен подхват. Това е много добро. Ако задържаме няколко секунди, удря още повече. Какво друго е важно тук? Коленете ни да са наистина стабилно опрени. Стъпалата хубаво стъпили на земята. Имайте предвид, че така много често, нали, в фитнес средите се говори, че еди кое си упражнение изолирано натоварва еди коя си част от гърба. Но аз смятам, че всички упражнения товарят доста части на гърба и е много сложно да се направи така диференциация. След широкия хват правим още една с по-тесен хват, после максимални кила и минаваме към следващото упражнение. Както виждате, с 100 кг само 5. За непрофесионалист толкова. 4-5 серии по около 10 повторения. Разбира се, както видяхте, през 100 кг. Ако са повече тежестите, съответно 4-5 повторения са достатъчни. Третото упражнение е гребане с щанга. Той е от основополагащите по отношение на гърба и го натоварва доста, като тук винаги се стремя, ако може, покрай мен, докато тренирам, да има огледала, да си виждам добре техниката, защото тя е ключова. Стремя се ъгъла на тялото да бъде около 45 градуса, лактите да се извеждат плътно покрай тялото, за да не отива към рамото, гърба отново изправен, а дупето изпъчен и вече с тежести. Като виждате, че това е с надхват, не много килограми, килата тук не са толкова ключови, поне според мен, за да усещам добре упражнението. И сега и с подхват. Може би някой ще каже, че спрямо личното ми тегло това не е много, но честно казано, предвид, че не се храня чак толкова добре видно, мисля, че е оптимално и успяваме да кръво напълним гърба. Това упражнение може да го правим и на Смит машина, малко по-изолирано, но лично аз предпочитам така, с щангата, не на Смит машина. Това са 90 кг, да видим те как ще дойдат. Да, вече не е с най-чистата техника, но нормално предвид, че качваме килата. И разтоварваме. Винаги както сме сложили тежестите, така е важно и да разтоварваме. Сега минаваме към едно много мое любимо упражнение, пуловър на скрипец. Защо държа тези двете? Защото стандартно повечето трениращи изпълняват това упражнение или с този хват, или с този. Но аз лично по-добре го усещам и предпочитам с ето този хват. С него стандартно правим, видяхте, вертикалния скрипец, но тук
за широчина на гърба, на широкия гръбен мускул, влиза доста добре. Така че и тук е важна техниката, особено ако си начинаещ. Говоря от собствено име, когато бях начинаещ. Тук техниката ми беше доста куцаща и не усещах добре това упражнение, но с времето мисля, че успях да я изчистя. Сега ще видите. Дупето изпъчено, кръста стегнат, гърдите изпъчени също. Не мърдаме китки и лакти особено. Хващам широко. Хубаво е да имате огледало покрай вас, за да реферирате точно какво се случва. Като това за мен е лекичко, така че сега ще минем на нещо по-тежко. Тук не слагам много тежко, защото техниката според мен е по-важна, отколкото след всички вече направени упражнения да вдигаме вече допълнително тежко. Така че за мен е някъде около 40-50 кг, да кажем, че ми идва добре и леко. Виждате, че съм хванал отгоре, т.е. надхват, но възможно е да го направим и с подхват. Ето едно с подхват. И така може да минем към последното упражнение. И сега, за да доизцедим гърба, ще направим едноръково придърпване на вертикален скрипец. Не с прекалено тежки килограми, предвид, че вече сме доста изморени, а наистина, както казах, така за да опитаме да доизцедим гръбните мускули. Тук правя около 3-4 серии с макс 10 повторения, с не много тежки килограми. Виждате 10, 15, 20, може и малко повече. Гърдите изпучени, кръста изолиран. Да, ръката се движи, но се опитваме самото издърпване да идва от към гърба. Не кажем, че силовата част беше това. Пак казвам, не съм фитнес треньор, не казвам, че много ги разбирам нещата. Така, това ми бяха сред любимите упражнения за гръб, които тренирам един или два пъти седмично. По-често един път седмично, защото ако пропуснах да кажа, стремя се да тренирам, преди че съм активно работещ баща, вече ютубър. Поне 3 до 5 пъти седмично, за да поддържаме, ако не е добра, не е лоша кондиция. Освен, че е супер важно да загряваме, не по-малко важно е и да се разтягаме в края на тренировката, за да може кръвта да се движи по-лесно в мускулите, да ги отпуснем. Така че сега елате за кратко разтягане. Загрявката не я пропускам никога, но ще бъда честен. Стречинга понякога, ако бързам, го пропускам, но пък се стремя да компенсирам с 1 или 2 пъти месечно масаж, дълбоко тъканен, и се отразява супер. Това е завъртането на големия тюлен. Понеже сме към края на тренировката за гърба, друго, което мога да добавя е, че много често всъщност тренирам гърба заедно с трапеца. Логично, трапеца е мускулна група, която се натоварва изключително много по време на самите упражнения за гръб. А и общо взето, ако не бързам много, доста често трапеца влиза и към тренировката ми за гръб. Но ако искате да снимаме и трапец или друга мускулна група, коментирайте, ще се радвам. Ако извън лекарствата и добавките си говорим и малко повече за фитнес. И накрая завършваме с малко кардио. Аз го правя в рамките на 10-15 минути. Личи си, че предпочитам силовата тренировка. По-често може би съм на пътеката, под наклон, така се горят малко повече мазнини. Избягвам бягането е добре казано, защото, както казах, аз съм около 100 кг и тези килограми си тежат. Така че това едно бягане по-интенсивно би ми натоварило доста ставите. Затова предпочитам да ходя под наклон. Ако фитнес съдържанието ти е допаднало, напиши в коментарите, защо да не направим и тренировка за ръце, например. А ако искаш да знаеш какви добавки приемам, също пиши в коментарите. Може да направим специално видео и за това. Ако съдържанието ти е било полезно, не забравяй да се абонираш за канала, защото тепърва най-интересните епизоди предстоят. Ако си пропуснал предишния ми епизод за анаболните стероиди, които са пряко свързани с фитнеса, ще оставя линк тук. Накрая не забравяйте, тренирайте за здраве, не за его. Истина в доза, наука в действие. Чао от мен и до следващия път.